Джоб Тайгър бе обявен за един от трите най-добри организатори на събития за изминалата година по време на третото издание на традиционните вече награди за организатори на събития EventX Awards 2013. И третата награда отива при Джоб Тайгър. Наградата ще приеме Елеонора Тодорова, мениджър събития. През изминалата година екипа ни организира редица кариерни форуми, сред които и най-големите в България национални дни на кариерата, проведе над 85 срещи с студенти и ученици за възможностите за бъдеща кариера, организира различни бизнес изложения и проучвания и много други. Благодаря за наградата.